Аз съм Гугу, живея в Йовил и много обичам Йовил. Българската национална телевизия представя детския документален филм «Огнени ангели». Всичките ми приятели живеят в Йовил и всички сме съседи. Така че, когато имам някакъв проблем, например с танците, отивам при някоя приятелка и се съветвам с нея. Чао, Тапс! До скоро! Всеки ден след училище бързам да си напиша домашните и след това отивам да танцувам при Чичо Вукани. Танците са моят живот, защото умея да танцувам и това е нещото, което правя най-добре. Нямам търпение да отида на репетиция, защото после имаме представление, то е след репетицията, може би към 5 часа, и преди това групите ни се подготвят. Много съм щастлива, защото колкото повече усилия полагам, толкова повече получавам. Когато съм на сцената, винаги съм щастлива, защото когато си на сцената, трябва постоянно да се усмихваш така, че хората да си кажат: това момиче се забавлява страхотно. Искам и аз да се науча да танцувам и да се забавлявам. Много съм въодушевена, защото чух, че ще организират конкурс за танци в Йовил. Нямам търпение да кажа на приятелките си. Ние имаме своя група. Казва се Огнени ангели. Ще организират конкурс за танци и ние... Да, в Йовил, така че лесно можем да се включим. Как ви се струва, приятели? С какви дрехи трябва да бъдем? Не знам, едва ли ще ни кажат. Ще участваме в конкурса, нали? Да. Ще бъде тук, в Йовил. Но къде точно в Йовил? Не съм сигурна за мястото. А в колко часа? Кога ще бъде? Не знам. Кога започваме да репетираме? Скоро, съвсем, съвсем скоро. А къде ще репетираме? Нямаме определено място. Как така нямаме място? Притеснена съм, защото не можем да танцуваме в общинския център и трябва да търсим друго място за репетиции. Но за мен е важно да се опитаме да спечелим състезанието. Какво става, момичета? Какво има, Санел? Томби и другите мислят, че не танцувам добре. Не дай да се тормозиш. Щом ти харесва да танцуваш, изобщо не им обръщай внимание. Те пък сякаш танцуват по-добре. Виж какво? Те ти казват, че ти не можеш да танцуваш. А всъщност на тях не им се удава. Затова не ги слушай. Концентрирай се върху танца. Става ли? Хайде, не сме свършили. Спокойно, няма да ти се подиграват, Санел. Не мога повече. Каза, че не може повече. Mm-hmm.
Докозо, защо вчера не дойде на репетицията? Беше ми лош. Какво ти имаше? Когато се прибрах, започна да ме тресе и после заспах. Какво става с Мишел, Линет? Отидох да попитам Мишел защо не идва на репетициите, а тя ми каза, че не може да излиза от къщи, защото майка е болна и тя трябва да се грижи за нея и не знае кога ще оздравее. Притеснявам се, защото останахме само три момичета. Другите две си тръгнаха, ей така. Дори не ни обясниха каква е причината да престанат да идват да репетират с нас. Много е лошо, защото останалите се учихме главно от тях. Ще говоря с тях с риск да се скараме, защото спорихме вече много пъти. Кога ще започнете да идвате? Не репетирате с нас от... Вече станаха няколко месеца. И когато ви викаме, недоволствате. Когато ви учим на стъпки, пак недоволствате. Ти и Токозо се оплаквате и си тръгвате. Не идвате на репетиции, но си играете в парка и вече не знаем дали да разчитаме на вас. Не идваме на репетиции заради един човек. И кой е този човек? Ами ти, Мишел. Какво съм ви направила? Всеки път, когато дойдем на репетиция, се държиш лошо. И на нас не ни е приятно. Всъщност, Мишел, всички се оплакват от теб, че се държиш лошо с тях, че винаги им казваш какво да правят. Ти искаш да ги командваш, Мишел. Теб командвала ли съм те някога? Не мен, тях. Трябва да се държиш добре с нея. Не трябва да се карате. Няма да се караме. Бяхте толкова добри приятелки. Какво стана? Ами, тя започна да се държи лошо с нас. Да ни крещи. Не трябва да се карате, момичета. Добре, мамо. Знаеш, че много харесвам Мишел. Знам, мамо. Можем да решим проблема. Защото вече сме по-малко в групата. Колко сте? Три. Кои? Старите, без теб и Интомби. Да вървим. Хайде. Добре, момичета, какво решаваме? Да кажем ли на Чичо Вукани да премести Мишел в друга група? Да. Да. Трябва да я сменим. Кой иска Мишел да бъде в нашата група? Кой е против Мишел да бъде в нашата група? Да му кажем какво сме решили. Мишел постоянно ни командва и постоянно... Защото е по-голям от нас, само защото е... И когато се опитаме да възразим, тя казва, не забравяйте, че съм по-голяма от вас. Кога се връща тя? Не знам. Утре. Утре, значи, когато дойде, ще поговоря с нея. Имаше оплаквания от Нтомби и Токозо, защото те си тръгнаха заради Мишел. Гугу каза, че няма да танцува с тях и че аз трябва да им го кажа. Точно така каза. Не дай да лъжеш, Гугу. Всичко ще кажа. Тя каза, че те се държат лошо и че и аз трябва да се държа лошо с тях, че и двете трябва да се държим лошо и така и направихме. Тя казваше, че те ни пречили, а на мен ми беше все едно. И Гугу, не лъжи, защото това е истината. Томби, помниш ли? Не. Тихо, Гугу. Може ли да кажа нещо? Тихо, говориш с мен, не с нея. Хайде да влизаме на репетиция и искам да видя този хъс и енергия на сцената. Бързо, бързо. Върхът сме. Браво на нас. Супер сме. Добре, момичета. До скоро, момичета. Готови ли сте за състезанието? Да. Да тръгваме тогава.
Конкурсът е утре и ще се състезаваме с още много деца. Страшно много се надявам да победим. Мишел ще дойде ли? Каза да идем да я вземем. Значи ще участва. Добре. До скоро, мамо. До скоро. Толкова се вълнува, момичета, да не успеем. Конкурсът за танци започва. Излиза следващият участник. Гугу и Мореро. Напомням ви, че времето напредна, така че го използвайте добре. Благодаря ви. И сега последните участници. Време е да помолим журито да отсъди и да обяви победителя. За първото място са Огнените ангели и Кинг Лаза. Победители днес са Огнените ангели. Искам да чуя вашите аплодисменти. Огнени ангели! Застанете за снимка. Зеле! Зеле! Гледахте документалния филм от Южна Африка Огнени ангели. Подготвен за излъчване от екип на главна редакция Детски и младежки програми.